гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка. Започва Пресечна точка с Михаил Дюзев. Здравей, България, където и да си. Започва втората седмица от втория сезон на Пресечна точка. А тя отново ще бъде политически активна, защото в четвъртък президентът ще разпусне това народно събрание, ще насрочи нови избори за 14 ноември. А това е датата за президентския вот. Кой ще спечели парламентарните избори, кой ще спечели президентските, какъв кандидат ще издигнат ГЕРБ и СДС срещу Радев, именно на президентските избори, въпроси, чието отговори предстоят. Затова в студиото на предаването сме поканили тази седмица хора с гражданска позиция, които ще ни помогнат да обсъдим актуалните теми. Нека първо ви представя една актриса и модел, която зрителите на Нова отутре ще гледат в новия сезон на хитовия сериал «Пътят на честа». Доротея Толева е от новото поколение български звезди на екрана. Успехът ѝ се дължи не само на красотата и чара, а на многото работа в подготовка за снимки. Освен сериалите, в които играе, тя печели и награда за най-добра поддържаща роля на кинофестивала в Мадрид за филма на Валери Милев «Bullets of Justice». Започва кариерата си като баскетболистка, търсен модел е, телевизията също я изкушава и участва с сестра си близначка Емануела в реалити формати. Правят и собствени рубрики. Учила е кино и телевизия в Лос-Анджелис и Лондон. Тази седмица, освен студиото на Пресечна точка, може да гледате Доротея във втория сезон на хитовия сериал «Пътят на честа» по Нова. Добър ден! Добре дошла! Добре заварил! От всички тези занимания, кое ти е най-любимото? Ами, актьорската професия, най-голямата ми страст. Надявам се, нали, моя настояще и надявам се бъдеще. Добре. Пресечна точка е малко по-различно предизвикателство от актьорската работа, но не изключва актьорски умения. О, не, в никакъв случай. Надявам се да съм приятен събеседник за останалите двама участници и да има с какво да се включим. Не си носиш пистолета, не си носиш. Чантата е, забрави го. Добре, ще видим дали ще гръмне до края на седмица. Добре, следващият ни гост също е дама с сериозни интереси в политологията. Детство под яркото слънце на Италия и летяща кариера сред политологичната общност в България. Какво може да мотивира едно красиво момиче да избере родната действителност пред екзотиката на Средиземноморието? Обяснението е просто. Преследва мечтата си, а тя е да покаже на младите, че политиката може и да не е мръсна, че може и да е близо до хората. Близките й я определят като борбена. Тя самата признава, че пада, но когато това се случи, просто става и не мисли за препятствието. Бакалавър, политология и магистър европейска интеграция и дипломация на Европейския съюз. И не само. Успява да съчетае професионалните си интереси с свирането на саксофон. Тази седмица ще разчитаме да ни представи обективен прочит на ситуацията в страната. Нека посрещнем Марая Цветкова. Здравейте, Марая. Здравейте. Много се радваме, че и вие приехте нашата покана в Пресечна точка. В нашото студио много харесваме, обичаме, искаме да даваме дума на млади хора, различни лица и различни гледни точки и се надяваме тази седмица да се забавляваш и да, как се казва, да ни представиш любовта си към политиката, ако въобще може да съществува такова нещо. Надявам се и аз да успея и да дадем различни гледни точки на нашите зрители, така че да успеят да поразмишляват по тези теми, които всъщност са изключително важни за обществото ни. Добре. До тези две красиви дами ще застане мъж с опит в психологията, криминалните разследвания и политическите анализи. Росен Йорданов е завършил специалността Организационна и социална психология в Софийския университет. Дипломиран е психодраматерапевт. От 1996 година работи в системата на МВР на различни длъжности. Специалист по криминална психология, с дългогодишен практически опит в работата с детектор на лъжата, различни криминални разследвания и кризисни преговори. Бил е заместник директор на Института по психология на МВР. Често е търсен от медиите като събеседник заради богатия си опит и професионална експертиза. Тази седмица няма да ни подлага на детектор на лъжата, но като седмичен коментатор в Пресечна точка ще бъде интересно да чуем професионалната му и гражданска позиция по актуални теми. Здравей, Росене!
Здравей, позволявам си да ти говоря на ти, познаваме се много точно така отдавна. За това, че си професионалист в разчитането на кодове и символи, говори, че си разчел и горе-долу и аз как ще се облека. Та сме в един десен. Добре дошъл. Добре заварил. Искам веднага да ти благодаря, че ме представи с песента на любимата ми група Iron Maiden, The Trooper. Така че вече настроение имам за всякакви дебат. Сега, имаше скрити послания в всяка една от музиките и на тримата ни гости. Но, време е за първата ни тема, за да ни остане наистина повечко за коментар. Президентът Румен Радев ще назначи служебното правителство и ще разпусне Народното събрание на 16 септември. Предизборните залагания вече са в ход. При това партиите ще трябва да играят в банк, може би. Защото само залогът е не само парламента залогът, но и президентството. За сега е ясно, че основните играчи ще трябва да намерят фигура, способна да се противопостави на Радев. Той натрупа значителни позитиви, което го превърна в един от политиците, ползващи се с най-голямо обществено доверие. ГЕРБ СДС вече обявиха, че обсъждат номинация и на Петър Стоянов. Според БСП пък евентуална кандидатура на бившия президент ще улесни втора победа на Румен Радев. Но нека видим повече. И е нормално всеки, който е загрижен за това да даде алтернатива на Румен Радев, е един далеч по-смислен и добър избор за българските граждани. Ако ГЕРБ са решили зрелищно да загубят още едни избори, нека да продължават с Петър Стоянов. Не смятам, че това е фигурата, която може да реши проблемите на ГЕРБ. Това, което иска бившия министър-председател, е единствено да не остане в изолация. ГЕРБ има нужда от това да намери съмишленици. Някой да се качва на гърба на президента Стоянов, го намирам за доста непочтено. И още от предизборната партийна палитра, от левицата настояват да получат отговор дали президентът би подкрепил политически проект на министрите Петков и Василев. Категорични са, че ако Радев е инженер на такъв проект, то това е, цитирам, непочтено. Какъв трябва да е следващия държавен глава и доколко личността му ще е важен кос и в парламентарните избори? Първа по темата ще коментира Марая Цветкова. Нека да се възползваме от вашата експертиза като политолог сега. Със сигурност това, което е важно да разберем, е дали следващият парламент ще може да направи едно стабилно коалиционно управление. И тогава всъщност фигурата на президента ще може да бъде такава, която до голяма степен се ползва с доверие и по отношение на левия спектър и по отношение на десния спектър. Нещо, което към този момент с Румен Радев не можем да наблюдаваме, поради проста причина, че десните хора откровено желаят една силна дясна кандидатура, било то от ГЕРБ или от други формации, които се обявяват за десни. Това е така, защото през последните години от управлението всъщност видяхме много катаклизми и много катастрофи, които извадиха фигурата на президента като ключова. Нейната роля е по-скоро представителна, но в такива времена видяхме, че има силни и важни функции. Така че се надявам следващият ни президент да има възможността да бди над всичките институции, но не едностранчиво. Да, обаче за целта, за да има предизборна битка, ни трябва да видим и други кандидати, освен настоящия президент. Ние все още нямаме, не виждаме с кой той ще се сбори. Това е големия проблем и тук настъпва времето, за да изкритикуваме партиите, които все още не са изявили категорично своята позиция за кандидатура и за кандидат президентска двойка. Имаме няколко обявени вече кандидатури, но те са с минимален шанс за успех. Така че чакаме основните партии вече наистина. Знаем, че датата е 14 ноември, да. Така че да преценят кой ще бъде техния кандидат и около коя фигура ще се обединят, освен около тази на Румен Радев. Към Росен Йорданов. Това правилно ли е като стратегия или да знам как да го анализираме това, че се изчаква до последния момент да се издигне кандидат срещу вече? Аз съм имал възможност в предишни избори да коментирам, че като цяло нашата президентска кампания много се различава от традиционните в западните страни. Но тук искам да отбележа един друг акцент. Не толкова кой ще се изправи срещу Радев. Всъщност всички
които ще издигат кандидатури, тяхната задача е да не сбъркат с кандидатурата. Защото аз не съм особен оптимист по отношение на втория мандат на господин Радев. И ще се аргументирам защо. Първо, защото смятам, че подкрепата за него, въпреки така бурно одобряваните социологически резултати за 60%, 70%, имайте предвид, че одобрявам, не значи ще гласувам за. Има огромна разлика в психологично отношение. Ние избираме някого, защото го харесваме или защото не харесваме много други. Одобрението е малко като на комисия, която трябва да одобри нещо или не. Напротив, в изборите ние се идентифицираме повече или по-малко. Това ми е един аргумент. Втори аргумент ми е, че всъщност подкрепящите господин Радев са доста плаващи мнозинства, които приличат на плаващи пясъци. БСП е на кантар, защото се дочу за играта на господин Радев с двамата звездни уж министри. Така че там нещата също на кантар. От друга страна, Демократична България, която мълчаливо за сега изразява някакви подкрепи, там поне половината от избирателите, гарантирано съгласен съм тук с колежката, че за тях би било, дори ако щете, непривично да гласуват за ляв президент. Също така, силите на господин Трифонов, който открито обяви, са спорни на новите избори, поради ред обстоятелства, които всички знаеме. А пък силите на така наречените Изправи се, вече не знам точно как да ги наричам, но се сещате, там мисля, че говорим за доста голям регрес. А обратно, господин Радев си навлече изключително сериозни противници, които твърдо ще гласуват срещу него. Поне 1 милион избиратели. И това са избирателите на ДПС и на ГЕРБ и СДС. Да, ако наистина така че, по-скоро аз гледам нещата така. Имаме един твърд електорат против господин Радев и един несигурен електорат, който уж би го одобрил или евентуално би го одобрил. Към това бих добавил и предстоящите 2 месеца, които никак не се очертават добре от битово икономическо отношение. Тоест, за да обобщим това, че той е единствено и най-рано заявилия се кандидат, не му носи позитивно. Ами не му носи особени дивиденти, особено в тази ситуация, след 2 провалени парламента, за които неговата роля не е никак малка. Доротея, как ти изглежда картината, политическата картина в страната? Аз първо ще си извиня на драгите зрители, че аз трябва да им говоря за политика, тъй като нямам нужната експертиза и знания. А това не е заложително. Но ще се изкажа като гражданин, да, и своята позиция на избирател. И призвавам всички да се явят на изборите и да гласуват, да дадат своя глас, защото това е много важно за България. Аз лично симпатизирам на президента Радев. И смятам, че той в последната година и половина създаде един... излезе от рамката на президентската институция и се превърна в един много силен политик. Обедини около себе си хора с десен център, но големи експерти, което според мен е става много трудно за преборване от останалите партии. Защото той наистина в момента е фаворит. И по-скоро за мен той ще бъде победител на тези избори. Аз лично се надявам, това, което тя каза, абсолютно аз симпатизирам на нейните думи, е, че е много важно да има един център от 120 депутата, да речем, които просто да се обединят и той да може да ръководи в една посока, да няма такова колебание в парламента, за да може и да вървим в правилна посока. Ти казваш нещо обратно на принцип на демократичните партии, които твърдят, че в парламента трябва да има непрекъснато дебат. Трябва да има ляво и дясно. Непрекъснато. Център има в по-тоталитарните държави, където няма ляво и дясно, няма либерали, няма други. Добре, нека да бъде някакво ядро просто, което да може по-хомогенно да взима решения. Добре. Аз извинявам. Не, моето мнение е мнение, което не е ангажирано с никаква експертиза. Да погледнем обаче сега към евентуалния бъдещ състав на Народното събрание. Ако до сега говорихме за президента. Твоята прогноза, Марая Цветкова? Моята прогноза е, че отново ще бъде много раздробен така наречения фрагментиран парламент. И от тук на сетне партиите следва
моменталически да си дадат сметка, че трябва да си направят една програма минимум, т.е. минимума точки, които техните избиратели биха одобрили и които трябва да защитават. Но трябва да знаят, че трябва да се направи компромис. Защото видяхте, че през последната седмица се караха за парите на държавата, така наречения бюджет. Когато стана дума за парите на държавата, има леви и десни политики. И това как да се харчат е много важно, защото от това зависи, как да кажа, ефективността, ефикасността на системите, които биват подпомагани от държавата. И в този ред на мисли за мен е важно политиците да започнат да убеждават своите електорати, че коалиция не е мръсна дума. Защото това насаждане на негативни конотации към всички евентуални коалиционни партньори от която и да е партия, води до това, че провокират още по-голямо разделение в обществото. А България е изправена пред множество кризи и следва да се обединим в един минимален набор от теми, които са ни изключително важни и по които трябва да действаме. Не само да гледаме политиците как взимат решенията, и ние самите да бъдем съпричастни към това България да премине към тези и през тези кризи. Началото на това говорене за така или иначе в третия парламент, който предстои за тази година, че ще има коалиция, че ще има управление, даде лидера на Има такъв народ Слави Трифонов в телевизионното си интервю в БНТ. Той каза, ще има правителство. На цената на всичко или нещо такова, ако правилно цитирам. Вижте, аз с цялото ми уважение към това, че господин Трифонов е един самонаправил се човек в шоу-бизнеса, не мога да престана да повтарям, че той просто един абсолютен аматьор в политиката. И мисля, че всички хора, които видяха неговите проекции в парламента, се убедиха в това. Аз искам да подхвана темата за обединението и разединението, защото завърших с това, че господин Радев направи немалко да се случва това, което се случва в момента, и ще се аргументирам. Няма да спорите, вероятно, а никой от публиката няма да спори, че принципно, народопсихологично, българското общество, това го описва дори и Стефан Цанев в своите прословути поредици от книги за българите, че ние сме като народ доста изкушени от разединението. Ние имаме племенен тип култура. Ние бързо се палим и бързо намираме червени линии, по които да спорим. Истинско предизвикателство за всеки политик в България е да създаде дори минимални съюзи. Много рядко в нашата история ние сме се обединявали. Последното може би е било, когато Сърбия напада България по време на съединението. Но дори и тогава е имало различие. Дори и по време на съединението е имало различие, но все пак обединението е било значимо. Аз съдя за политиците в България по това до каква степен те с действията си усилват или намаляват тази степен на кохезия, която е необходима за едно общество. Специално в България да разединяваш обществото чрез послания, чрез червени линии, чрез определени фиксации и целенасочени действия. Сега няма нищо нормално в един държавен глава, който примерно говори само за една партия, за другите не споменава. Значи в това няма никак нищо равнопоставено. Така че тук е грехът на господин Радев, че на практика с неговите действия, може би увлечен от революционната вълна, която се привидя на някои анализатори миналата година, смея да се похваля, извинявам се за което на всички, но миналата година през август месец казах, че ни предстоят цикъл от избори, не защото съм ясновидец, а защото съм гражданин, който доста време наблюдава подобни процеси. Аз извинявай, че прекъсвам. Предлагам ти да спрем до тук. Разбира се, можем да продължим политическите коментари и последващата тема. Просто ни изтече времето. Аз съм за втората тема. Така, благодаря ви за сега. Кратки реклами. Ще си говорим за ръста на цените на основните храни на прага на есента, но това, разбира се, винаги може да се пречупи през погледа на политиката след реклами. Гледате Пресечна точка с новите ни седмични коментатори. Актрисата Доротея Толева, психолога Мария Цветкова и психолога Росен Йорданов. Втората ни тема. Рекордно поскъпване на храните на прага на есенния сезон. Цената на основните продукти, които купуваме, се е повишила значително през последната година. Това показват данни на Държавната комисия по стоковите борси и тържища.
всичко е скокнало. Това е с цял лев скокнало. Гроздото е с 2 лева. Как това ви се отразява на джоба? Само аз и знам. Забелязваме ръст почти във всички категории в търговските обекти. Много осезаемо се усеща цена на олио, цена на захар, цена на яйца. Млечните продукти също тръгват доста нагоре. Очакване е една сурова зима. Ще трябва да бъдем по-предпазливи и по-пресметливи. Това, което направи голямо впечатление, е скъпи август. Интересно, че същата тенденция се забелязва и в Германия, и в Португалия, и в Франция, и в Испания. 7 седмици подред цените на храните на едро вървят нагоре. А това е и 3-годишен рекорд на пазарите. А на този фон доходите намаляват. Какво, кога да пазаруваме? Първа ще коментира Доротея Толева. Само да кажа, че за изречението, че доходите намаляват, то е нормално, когато поскъпват основните неща, да ни намаляват доходите. Да, те намаляват, поскъпват цените, но в същото време нашите заплати не се удвояват. Това е факт, нали? И тази година няма да се случи. Аз не го предвиждам въобще да се случи, така или иначе. Но виж, това съскъжение са добър. Нормално е, когато цената на енергията да поскъпне, природния газ, бензина. Съвсем нормално е да поскъпне хляба, защото преди всички тези неща имаме себестойност на самия хляб. ДДС и да прибавим и поскъпването. Аз не мисля, че е нелогично. Да. Проблема наистина за хората е, че нито пенсиите ще поскъпнат достатъчно, ще се увеличат достатъчно много, нито заплатите, така че да се компенсира този ръст на цените. Лично аз като човек, който обичам да готвя и да приготвям всичко вкъщи, разбира се, че го забелязвам и най-вероятно и на мен ще ми се отрази. Даже може би вече ми се отразява. Не знам. Ще се отрази как? Ще намалиш качеството на продуктите, с които работиш? Не, няма да намали качеството на продуктите, с които работя. Защото, които работя, аз не работя. Аз първо не съм кулинар професионалист, но с които готвя. Просто някак си... Ще гледам... Не, това е много, как да кажа, много бейсик звучи. Много... Но ще гледам къде какво да има на акция. Къде е какво... Да. Всички го правим. Абсолютно всички, които зависим от тези цени и поскъпването. Аз лично като една актриса, която имам... Аз имам и друго амплуа, за което сега няма да говоря. Но при нас актьорите всъщност... Аз съм телевизия и кино. При мен всичко е на проект. При мен няма месечен доход, който да ми е гарантиран. Затова казвам, че ще ми се отрази при всички положения. Естествено, няма да бестам както пенсионерите, защото всъщност, нали, разликата е голяма. Но се чувствам и адски много се чувствам на възрастните хора, които наистина са принудени да намалят качеството на храната, която купуват. И разнообразието също ще бъде страда. Да, благодаря ти. Към Росен Роданов, може би усети реакцията на публиката това, че на репортажа завърши с това, че така е в Германия и Испания, така, да. Не ги топли хората. Да, така е. Сега аз като психолог едва ли мога да коментирам световните финансови пазари, но от гледна точка на еволюционната психология и когнитивните науки, които така сериозно се намесиха в икономиката през последните години, особено след Нобеловата награда на Даниел Канеман, който е психолог за икономика, ще си позволя следните коментари. Първо, разбира се, може би ефекта чисто психологичен от присването на цените е това, че след дългото задържане на живота от пандемията, като че ли се отприщи всичко и това естествено доведе до по-висока активност, която активизира, разбира се, и спекулациите на световните пазари. Понеже предната тема беше политическа, тук мога да вкараме и политическия компонент, а то е с това, че вътрешните сили да се справяме и да удържаме по някакъв начин тези процеси, изобщо не бяха мобилизирани. Тоест, при всички приказки какво било служебното правителство, на практика нищо не се направи по отношение на това, поне част от тези, от тези мерки, които биха могли да се вземат, за да се балансират цените, доколкото чух от авторитетни коментатори, банките имат резерви да инвестират на вътрешния пазар, така че да удържат някои от цените, не бяха направени. Фокуса беше на съвсем друго място. Няма да ви занимавам къде беше фокуса. Фокуса беше да си правим комисии за себе си, т.е. да занимаваме хората с нас си, с нашите си интереси и проблеми, а не да се занимаваме с проблемите на хората, което, разбира се, също допринесе, за да се получи това
този момент. И третото, което искам да кажа, е, че сега сме в, как да кажа, в тази история за баба Мравка и за Щурчо. Повечето сме като Щурчо. Лятото е още така, есента е още топла, ходихме по море. Както виждате, цените не спряха изобщо хората да обикалят насам там, но ще дойде и по-студената част от този сезон и тогава, според мен, при първите сметки ще се забележат доста сериозни вълнения и психологически шок ще бъде много висок. Прогнозирам го това да се случи до месец, месец и половина. Мараев, вие като политолог, присъединявате ли се към подобна прогноза? Ами, знаете ли, миналата есен си говорихме, че може би ни очаква една Виденова зима. И се оказа, че някак си преминахме от миналата зима, но аз се опасявам, че има вероятност тази зима да е по-тежка от миналата, защото инфлацията се покачва и това не е добре за обществото ни като цяло. От друга страна, държавата се опитва да предвижда някакви мерки, които да подпомогнат най-уязвимите, но в крайна сметка трябва да се внимава с разходите на държавата, защото накрая моето поколение ще трябва да плаща тези дългове и ще се окаже така, че ще изплащаме така както пенсиите на нашите баби, така и на тези на родителите и не се знае колко от нас ще останат в България, ако се стигне до едно покачване на данъците, което със сигурност няма да е добра прогноза за нас, младите. Че всяко едно... Както моето поколение изплати последния заем по дълговете взимани от Тодор Живков преди 7-8 години, между другото. Но в чисто политически как се отразява това, как би се отразило? Всъщност то се отразява, защото те цените растат нагоре. Да. Ами... На кого би наляло вода в мелницата? Скъпва, колко тъпо го казах, но така. Ами общо взето тенденцията е при кризи винаги да се отпуска така държавната кеса и да се раздават пари. Особено в България сега, когато сме в неспирна така политическа предизборна кампания. Но е важно да видим как, по какъв начин те се пласират по различните звена, защото за мен е важно, ако ще се слагат ограничителни мерки за работещи бизнеси, които всъщност са ключови, как да кажем, дарители в кавички на държавния бюджет, то тогава да предвидим някакви съответно мерки и за този бизнес, но въпросът е, че прави много харчове, без да имаме достатъчно средства и ако се стигне до покачване на данъците, това ще влоши и бизнес средата в България, защото знаем, че всъщност основният ни плюс тук в България са именно ниските данъци, които привличат и се надяваме да привличат съответно нови инвеститори. Сега въпросът ми беше при едни социални вълнения, да не ги наричаме с по-тежка дума, класически улевяват хората и гласуващите. Да, протестите станаха социални. И ние сме непрекъснато в спирала от избори. Къде би се отразило това на политическата картина? Със сигурност би се отразило на политическата картина. Аз затова казвам, че според мен, и затова дадох примера, че според мен нещата не са добре за настоящия кандидат за президент. И аз така смятам, със съжаление. Просто ще има негативи, като започнат сметките да се получават вкъщи. За ток, парното сега ще включиме, ще имаме покачване на бензина и това. Казвате към този, който е имал властта по време на това, което се случва. И към следващите. И негативите ще бъдат, естествено, че няма се както на премиера Борисов, защото все пак той е управлявал ни 10 години, но това ще почне да ескалира в един момент, доста скоро. Благодаря ви. Минаваме към следващата тема. Защо се страхуваме от ваксините? Ще се питаме след рекламите. Гледате Пресечна точка, третата ни тема днес. Уикендът отново ни направи мълчаливи свидетели на поредния остър сблъсък ваксари и антиваксари. И докато страната ни остава последна по брой имунизирани срещу COVID, по света започва да обмислят дали да не идват до България, където дози от препарата има, но желаещи да си ги поставят не. А медиците отчитат, в интензивните отделения най-голям е броят на неимунизираните пациенти. На 30-35 души един е вакциниран. Ако видите смъртните случаи, на 40-50 починали, един е вакциниран и то не винаги
напълно вакциниран с двете дози. И то обикновено става въпрос за хора, които са наистина в много тежко състояние, с хронични заболявания, висока възраст. Имунитетът избледнява и е, може би, добре да се слага и трета доза. В България този процес, този въпрос просто е релевантен. Не се отнася за нас. Ние едва се справяме с първа и втора доза. Дори едва, казвайки, е доста оптимистично. Ние не се справяме. Как така стана, че стотици хиляди се обявиха срещу едно научно достижение? Това, че българинът вярва повече на митове, легенди и една жена каза, част от народопсихологията ли ни е? Пръв по темата ще коментира психологът Росен Йорданов. А като че ли на мен би се падна най-трудната за обяснение тема и същевременно най-лесната. Всъщност тази ситуация, която е безпрецедентна в света, за пореден път за мен доказа колко са прави тези, които са установили научно, че хората сме безкрайно ирационални същества. Не е важно каква е истината, важно е в какво вярваме. И когато повярваме в нещо, ние търсим аргументи за това да го оправдаем. Или казано, учения мисли така, че той не знае дали ако пусне, да кажем, една химикалка, тя ще бъде привлечена от земята и пробва, докато адвоката мисли по друг начин, той застава на страната на своя подопечен, там на своя на обвиняем и намира аргументи за да го защити. Всъщност, хората, които... Аз веднага ще кажа, че съм вакциниран още с първите дози, които пристигнаха в страната, за мой късмет, защото вярвам на науката, но не упреквам и хората, които има много интелигентни приятели, които по една или друга причина се отказват. Има много причини за това да не сме консолидирани и солидарни в това да не повечето от нас да не отидат да се вакцинират. Аз би ги разделил на няколко групи. Едната група, разбира се, тази, които са по-възрастните антиваксъри, да ги наречем, които традиционно не вярват на властта. Не вярват на управляващите, свикнали са, както беше и по времето на Чернобил, нали, научиха важните новини от съседите си. Друга група хора би ги причислил така средна възраст, ранна средна възраст, хора към 30-30 няколко. Това са хората, които всъщност нямаха сериозното предизвикателство в живота си. Айде, не искам да хваля казармата, но да кажем, всеки човек има нужда, поне мъжете и пък и жените, от някакъв вид инициация, т.е. да бъдеш признат, че си станал възрастен. Казармата на времето вършеше тази работа. Отидеш казармата и след това вече ти си възрастен. Тези хора обаче нямаха също какво да по-препятствие и какъв тип предизвикателство да преминат, така че намериха според мен възможност в това да се противопоставят. И да намерят кауза. Точно така, да намерят кауза. И разбира се, последната група са така хората от интернет поколението, Фейсбук поколението, може би, които всъщност са изградили една така функционална неграмотност, защото те нямат навика да вярват на науката, те имат навика да вярват на социалните мрежи, където знаеме всички. Аз не съм, нямам Фейсбук профил, нямам Инстаграм профил, но понеже моите приятели имат, вижда какво се случва там. Там вече нещата са трудни за отсяване и за... Да, така е. И за преценяване точно. Така че всички тези групи не са на практика консолидирани, но посоката е една. За съжаление, това, което отличава от западните държави, че там по-голямата част от хората се вакцинираха и това сега им дава някои предимства. Например, вчера гледах английски матч, в който целият стадион беше пълен. Ние тук пак сме с ограничени. Така е, да. При нас, за съжаление, процента на невярващите е малко по-голям. Добре. Мария Цветкова, къде? Коя е основната причина според теб? Не знам коя е основната причина, но си мисля, че има връзка и с вярата в държавата ни. Защото политиката според... е една от групите. Да, защото от политологична гледна точка българина по принцип много-много не вярва на държавата, изисква от нея, но както виждаме това и в световен мащаб, по отношение на ваксините държавата не поема личната отговорност, не поема държавната отговорност, защото просто имаме един лист, който трябва да подпишем, че ние носим лична отговорността. И в същото време изисква
налагане на мерки. Там се започват хората да се объркват. На кое да вярват и на кое да не вярват. Защото определено има една група от хора, които са изключителни непокисти и не желаят да възприемат никаква друга информация от тяхната. Тя огромна тази група, се оказва. Има едни такива хора, които се съмняват и се объркват, но в същото време се опитват всячески да бъдат диалогични и да общуват с различни източници на информация, да се запознават с различни изобщо позиции по темата. И когато хората, движещи тази държава, не се вакцинираха веднага, когато го направиха с Кришум, това събуди тлеещото в българското общество съмнение. И те си казаха, щом големците не го правят, аз няма да се прецакам да се вакцинирам. И това беше голямата държавническа грешка, която допуснаха всички... Не всички, но както и да е. Голяма част от лидерите, които се бият мачовската в гърдите, я допуснаха, защото се вакцинираха на по-късен етап. Но на мен ми се ще да не се разделяме толкова много по темата за COVID, защото наистина, според мен, дори не толкова икономическите мерки, колкото темата за COVID наистина раздели българското общество. И може би съм една от малкото, която не се е изпокарала нито с роднини, нито с близки, нито с приятели, заради темата COVID. Тоест, бъдете по-толерантни. Ако този свят върви към някаква разширяване на полето за толерантността, то си мисля, че COVID темата също трябва да бъде поле за разбирателство и за сближаване, да, а не за отрицание на всичко. Това е добър пример да се опитваме през убеждението да достигаме до резултати. Една минута за Доротея. Една, тъжко себе си. Аз смятам, че и това е... Мое лично впечатление, пак аз говоря от позицията си на гражданин, ние сме известни с скептицизма си, ние не вярваме на нищо, ние имаме съмнение в личната лекарка, ние имаме съмнение в медицинското съсловие като цяло, ние не вярваме на нищо. И винаги има някаква велика конспирация, аз все още чувам разни разкази как Бил Гейтс стои зад коронавируса. Значи, такива тъпоти, буквално тъпоти. И най-големият проблем е, че те се разпространяват в социалните мрежи, както каза Росен, че просто има една трибуна, и от която всеки може да плещи каквото си пожелае. И една мащабна дезинформираност се генерира по този начин. Заблуждава, огромно заблуждение и наистина води до пагубни цифри. Голям минус беше, че не се вакцинираха с приоритет възрастните хора. До май месец мисля, беше така. Голяма грешка е това. Това е елементарна грешка и не знам кой е. Ето, трябваше да бъдат положени усилията, да бъдат убедени, защото и голяма част от тях не са убедени. Моята баба искаше да се вакцинира. Тя имаше два пъти до София, тя беше лято на нейната вила и нямаше вакцини за нея. Казва, елате пак. И тя идва жената от 50 км пътува в едната посока, 50 в другата, за да се вакцинира. Не съм съгласна, че не искаха. Едва сега в прословутата актуализация на бюджета бяха предвидени пари за информационна кампания. Едва сега. Да се надяваме да даде резултат. В момента се случва. Аз ви благодаря. Прекъсвам ви. Знам, че така се запалихте по тая тема. Нормално е. Обаче имаме време до края на седмицата. Благодаря ви. Не ни пропускайте утре, веднага след новините в 16.